Здравейте, дами! Днес искам да си поговорим мъничко за това как и с какво трябва да почиствате кожата си. Това включване е инициирано, защото всъщност последните 10 срещи направих с дами с проблемна кожа. Забелязах, че основният проблем в тяхната козметична рутина, това е първата стъпка. Защо е много важно как и с какво почиствате кожата си? 50% от козметичният ви протокол, това е почистването на кожата. И ако самата стъпка не я правите качествено от една страна или пък с неподходящ почистващ продукт, в последствие цялата ви рутина буквално отива на кино и не можете да очаквате резултатите, които всъщност са заложени в продуктите. Може да използвате наистина много качествени серум, крем, ексфолианти, но само защото не почиствате оптимално кожата си, съответно няма да имате добри резултати. Какво е наистина важно? От една страна, ако изберете качествен, подходящ за вашия тип кожа почистващ продукт, основно правило е да обтривате продукта върху кожата си в продължение на поне 30 секунди, за да може той да се свърже с нечистотиите, с себума и съответно да бъде отстранен. От друга гледна точка, всъщност това, което не е подходящо да се използва при проблемната кожа и акне, продукти, които имат пенители, или това са най-вече продуктите, как да ги разпознаете, които съответно образуват пяна. Имат съответни по-силни сърфактанти, повърхностни вещества, които се свързват с определени вещества в кожата и имат прекалено изсушаващо действие. Така че наистина това е един съвет от мен. Приемете, винаги гледайте състава и не използвайте почистващи продукти, които съдържат пенители, които се образуват пяна. Върху повърхностния слой на кожата има един съвсем естествен филм, който има защитна функция. И когато използвате такъв тип продукти, този естествен филм се отстранява така силно агресивно и прави кожата много по-реагираща, податлива на възпаление и на дехидратация. Какво се случва, когато имаме една дехидратирана кожа? От една страна, при дехидратация на кожата не можем да очакваме, че съставките, които нанасяме в последствие, ще се възприемат и ще се абсорбират качествено, защото просто тези съставки работят в среда на влага. Трябва да има една добре хидратирана кожа. Представете си една суха гъба и когато нанесете върху гъбата някакъв продукт, той всъщност остава на повърхността. Ако гъбата е влажна, продуктът, който нанесете, той много лесно попива, абсорбира се в дълбочина. На същият принцип всъщност работи и нашата кожа. От друга страна, когато има тази повърхност на дехидратация на кожата, в комбинация с силно омазняване, масните жлези отделят екстра количество себум и има тази повърхност на дехидратация на кожата, себумът не може да се отдели. Получава се една сериозна конгестия, има по-сериозно образуване на комедони, по-сериозно окисляване на кожата, т.е. дори да няма толкова много комедони, самите порички изглеждат тъмни, защото себумът се окислява. Състоянието наистина се задълбочава, това омазняване силно се увеличава, като същевременно всъщност се задържа в самите пори и вече в комбинация с бактерии, в комбинация от лющещите се мъртви клетки се образуват и има така предпоставка за по-сериозно възпаление. И точно поради тази причина почистващите продукти са изключително важна стъпка в вашата козметична рутина и аз знам, от опит го казвам, че повечето хора го пренебрегват или смятат, че няма толкова значение какво избират, но това наистина е основно правило. Друго нещо, което аз не бих препоръчала при проблемна и мазна кожа и акнична кожа, това са продуктите на маслена основа. Защо? Защото много често всъщност кожният микробиом е дисбалансиран и има така нареченото гъбично акне, при нас познат като фоликулит, когато конкретни гъбички всъщност имат приръст и се получава гъбичното акне, което е под формата на едни мънички, финни пъпчици, които могат да сърбят, могат да се разпространяват в идеално за тях топла и влажна среда. Изглежда на допир като обрив, но не е обрив. И всъщност, когато използвате маслено почистване или пък продукти в рутината ви, които съдържат масла, вие буквално захранвате тези гъбички по кожата си и не можете да се справите. Така че гъбичното акне всъщност е сравнително лесно преодолимо състояние, когато става въпрос локално за кожата, но то по-често се дължи не само на локално на кожен проблем, но и се дължи на една по-сериозна дълбока дисбактериоза, която съответно, за да имаме устойчив във времето резултат, е необходимо да адресираме. Тоест, необходимо е да адресираме не само външната проява, но и вътрешното състояние.
И от гледна точка на почистването, това наистина искам да кажа, избирайте почистващи продукти, които не са агресивни към вашата кожа, пък и изобщо рутината ви не бива да е агресивна, защото все пак това е орган, кожа, целта не е да я третираме като враг, целта е всъщност да я обгрижим, целта е да оздравим нейните структури, за да може тя да е максимално добре функционираща и здрава и да се справя качествено с възпалителните процеси. Това е наистина правило номер 1, което всъщност е и стъпка първа в нашите антиакне програми при момичетата, с които работим. Така че не пренебрегвайте стъпка почистване. Избирайте качествен продукт. Ако ви е трудно да се ориентирате, може под видеото да зададете допълнителни въпроси. С удоволствие ще ви отговоря. Това беше за днес. Пожелавам ви прекрасен слънчев ден.